Момента ям по 5 мандарини на ден. Мале, не съм ял мандарини или портокали още тази година, ако щете ми вярвайте. Даже не съм ми са прияли. Аз даже забравях, че съществува плода мандарина. Даже не помня, че има нещо като мандарини, човек. Мале, трябва да си купя. Чокато утре да ма почерпи на мандарини. Той мисли да ма посрещне утре в странта с една мандарина, да каже, ето за най-добрия ми приятел, най-вкусната мандарина в град Ямбол. Той няма. Драго, ще ядеш ли на стрим портокал? Акшали не бих, защото всичко ще стане в пръски. Чоки утре в странта искам да ма чакаш с една мандарина. Не те знам где ще я намираш, брат. Мандарина искам утре. Обеляна, изчистена от белите работи. Да кажеш най-вкусната мандарина в град Ямбол за моя най-добър приятел Драго. И влизаш вътре в институцията и нареждаш на късане мандаринови кори и докато още не са те питали, ма какво правите господин, ти им казваш да мириш хубаво и всичко е мега кринч. Ей, колко ще мазно, брат, да ги ядем вътре. Не е глупостично, те няма да дадат. Значи ще отскочим до колата да се ги оставя и тогава. Имате една работа в обредния дом. Да, утре Чокито сключва брак. Той зает Чокито аз го чакам на сватба да макане, да ида да видя свят, да изляза извън България, ама той няма. Той вика, сега нарочно вика 15 години няма се ожени, те да ти гадно и те ми вика. Те ми го каза под сурдинка и те. Аз са нарочно няма се ожени на 15 години, тихо сега да не те чуят тук хората. Кам, добре бе, хубаво, ще го запомня.